bring it back. Нашия приятел Тони, да ви запознаваме. Ало, ще стане ли риболова днеска? Еми, надявам се. Ние ще пробваме на спининг, в дебелото течение и в по-големите вирове. Тата ще пробва на сухо муха, където види люпен. Както виждате, реката е със средно ниво. Нито е много пълна, нито е много ниска. Видяхме вече доста колеги, които са извадили по няколко малки риби. И сега ще започваме с риболова. Останете до края на видеото, за да видите как ще протече. Доста голяма риба, пичове. Много хубава балканка. Добре, че човека ги връща, въпреки че е половкар. Не, това е някаква... Това е... Това е тези офиса. Добре. Ето бутата фанам, да знам дали ще успеем да го филмираме. Ама, въпреки че е доста далече, ще опитам да се добъда. Рибата сега ще видим колко е голяма. Голяма ли е или не? А? Много е малко, няма се си да сня. Ето я. Да. О, каква е красива! О, уникална е, лама ми е гръдна шмурата! Мале, мале, мале! Та риба от рая! Виж! Красота!
Ajde, da se otkući, molim te, grabi mi. Na kameru mi? Da, be, da. Na kameru mi udari. Oh. Ej, vati je krsio te. Ja digni leko. Zvon zemlja, tatunc. Zvon zemlja, miliček. Krasvita, na zemlji. Da smit pjur. Може би, момчета, хванах, може би най-красивата си риба в живота. Уникална пастер. Снимаме, виж. Трябва на снимка. Тя се получва си добре. Хайде, лека, кой така е по-добро стои? Мисля, че я пусна вече. Да, ще се стои. Смисъл... Всичко е красиво. Ето. Хайде да се въртите тук на една така 50-ка друга се въртите. Ето. Yeah, I'm